И така, здравейте, приятели! Продължаваме си на Евротрък симулатор, реших да кача един епизод и така. Понеже си закупих играта от Steam, нали, оригинала беше ми пиратска преди. И заради това нямаше активност и направих един-два курса, колкото да върна горе-долу стария напредък. Така, силно на музиката, това ще го намаля. Така, сега да си намериме един курс за една бърза работа. Парижка Лайс за 3797 евро за Volvo. Няма лошо. Така. Това е от FH16-ката. Скоро ще има един нов як апдейт на Евротрък симулатор. Имаме едно съобщение, да. Който ще можете да си настроявате, нали, изгледа в кабината, да колко нагоре или колко надолу да се вижда. Са на къде беше, да. Така, ще е долу вляво на GPS-а, за да не забравяте колко ви ограничено, за да не ви го обявят, ще има. Ще ви пише ограничението, абсолютно някакъв апдейт ще бъде и всеки ден пускат се нови и нови сукове за още по-яки и нови неща. То модел на Volvo, май не съм го карал до сега. Ще караме към Калайс. Това е връзката с Англия от Франция, Довър Калайс, ферибота. Може и тунела под Ла-Манша, но не може с, като цяло с камион да се мине с него. Може само с лека кола, с автомобил. Така, видиме какво предлага таблото на тоя камион. Добре. Да, ще остава това. Този път е без маркировка. Само камиона колко конски сили е? Не пише. Що така пише, не знам. 10-29 км от целта. Има ли ретардер? Няма ретардер, значи ще трябва да използвам моторна спирачка. Ако не знаете за какво е ретардер, то е в, например, спускане надолу на надолнище и много завои. Дърпате ретардера до определено място и ако трябва да слизате с 50, за да може да завиете нормално, той си не позволява камиона да дигне повече и остава на 90. И така, иначе сега с моторната спирачка ще трябва почти постоянно да натискам. Какво се прави? Но пътя между Париж и Калайс няма много такива, даже няма такъв път, той е само равен, ето такъв с еднолентно движение на национал. Но Франция единствения минус е, че когато карате, има много тол пунктове и трябва да си плащате пътя. Така, този това кола ще го настигнем и със само да ми скочи някоя кола от другата страна, че ще стане много забавно. Имате едно писмо. Какви сте едно писма? Търси шофьор със собствена техника и няма интерес. Така. Абе, върви си Волвото, само не знам. 14 тона тълъщите ни панели. Товара не е толкова тежък. Принципно камиона, да, камиона въобще не му е тежко до 10 тона. Нищо не се усеща на шасито. След 10, нали, почва да се усеща, но това е наистина много лек товар. За какъвто и да е двигател, бариера, перфект. Ей, точно я вдигат. Успееш и изпревара двама. Най-малко. Даже трети. Горе тахографа не е толкова реален като на сканията. Различните камиони имат различни детайли, подобрени в кабините, не знам защо. Би трябвало да го оправят, но същия апдейт, който очаквам с нетърпение, ще е много як. Наистина ще направя отделно само и на него ревю. Ще е много забавен апдейта. Така.
така поддържаме си 90. Според мен е интересно да си е като наистинското камионите лигат само до 90, след което изключва дизеловата помпа за безопасност, защото камион с 120 тежък, 15-20 тона е самоубийство, чисто да карате. Това беше вече чисто самоубийство. Едва му го прибрах камион и 1% ще ти на ремаркето. Са няма да ми даде отлично. Ще даде добра работа, сигурно. Ползвам по-малко пари, обаче ще даде. Винаги гледам да ги карам като хората. Повече пари се взимат с бонуси. Чисте на време. Към бензиностанцията, тук камион си има гориво. Предполагам. На 102 000 км камиона. Ех, приятели, когато чаках да почне световното, толкова бавно идваше времето, сега почне и свърши. Не, разбрах кога свърши лоша работа. Сега ще чакаме 2 години за някакъв формат като него. Ма първо Евро 2016. Надявам се България да се класира. Машини трябва доста силна игра. Пак сме в група с Италия за кръг. Надявам се да ги изненадаме и да ги биеме. Поне веднъж имаме, мисля, че 2 срещи с тях. Не съм много сигурен. Но ще бъдат трудни мачове. Тя почти същата група като за световното. Няма много разлики. 120 км до целта. Тук правя рисково изпреварване. Няма коли перфектно. Успея да изпревари този цистерната. И в момента караме контейнер, дължите ни панели. Не са толкова тежки, както казах. Къде сме? Вече сме почти при Калайс. Приятели, днеска се този епизод на Евротрък Симулатор, който гледате, сега веднага започвам да снимам на FIFA, защото трябва да видим какво ще се случи на трансферния прозорец и да изкараме отбора за последно кръгче, за да сме готови и за сезона. Ще трябва да го пусна обаче, защото идва друг камион. Не ми хареса това в сделката, ама какво да се прави. Важното, че това Volvo е мощно. Харесва ми. Добра е машинката. В принцип не съм за Volvo, съм повече за Scania и MAN. Тощите коли супер. С малко влизаме в града и ще трябва караме по-бавничко. Интересното нещо е, че на тая игра единствено. Извинявам се, нещо мишката трепери. Трябва да си взема нова. Интересното е, че единствено тази игра ми е удобно с клавиатура да играя, не с волан и с педали. Не знам защо. Просто самото по-плавно движение. Знам, че мога да си го настроя с волана, ама е много настройване. Плавното движение с натискането на клавиатурата е много удобно. Кош 68 км. Съм 79 градуса на двигателя, но в нормите си е. Така, гориво за още 1240 км. Има си гориво камиона. Харче постоянно се увеличава. Какви са тия завои? Да, и тук пътят е в ремонт. Перфектно. Ще трябва да чакаме най-малко 2 стофара. Едва ли ще минем от първия път. Така не съм. Точно почти до колата съм.
толкова е малка кабината. Една от големите кабини. Тук за какво пускат мигачи? Ясно е, че ще трябва да минем в другото пътно. И все пак ще минем на този светофар. Да, дори и то ще мине за нас. Пак, като мръдна мишката ми трепери. Определено трябва да си взема ново. Аре бе, по-бавно не можеш да караш. Сега, като не видят, е този знак там за ограничението. Така ще ме накарат да ме намаля до 0. Това ме дразни, че на места в играта са направили ограничение 40, дето мога карате най-спокойно 80, например, което е отвратително. Тук вече почва да има много коли, защото се насъбират, а идват от града, все повече близко до града сме. Ето тук вече си става нормален национал пътят. Си минаваме директ но вдясно. Отражението на слънцето много силно блести емблемата на Volvo и не се вижда много на волана. Така. Тук не трябва да се кара толкова бързо май. Голяма работа. Няма, важното е, че няма камери. Следете си табелките за камери, като видите табелка камера, намалявате си и се кефите. Сега ще се завъртим на колелото на влизане в Калайс. И в другия профил, който игра, доста често ходи до Калайс или от Калайс до Мюнхен. Най-големите курсове са там за пари. Понапреща си тук, разбира се. И се да направя 1-2 влога от морето, когато съм там. Така. Тук камерата тук е на 50. Камерата ще трябва да намаля. Не снимат. И сега тук на колелото остават най-яките мега катастрофи в тази игра. Внимайте, като влизате така. Влизате си вдясно. И почваме да обикаляме. Внимаваме някой да не му штръкне. Да реши да влезе веднага. Че ще е много приятно. Успеем да хванем зелени светофар, тъкмо докато стигнем според мен. Даже ще трябва да спрем. Да, ще го чакам още. Не чаках много. Има светофари в играта, които държат доста време. Реално, реални минути, като реалните светофари по 2, по 3. Се тук надясно и сме в фабриката. Перфектно светка зеленото. Контейнер е по-къс от другите товари. Стандарт е 17 метра. С контейнера сама и 12-13, не съм много сигурен. Може да е същата дължина. Това ще го пропусна. Добра работа. И така, приятели, това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесал епизода. И чао!